Здравейте, уважаеми зрители, скъпи дами и господа, аз съм Владислав Апостолов. Мнозина се обединяват около мнението, че изборите все повече започват да приличат на един лош филм, че като нищо едно още по-лошо продължение да се зададе. Но лошите филми са си лоши филми. Ние тук сега обаче ще си поговорим и за добри филми, че и за избори, но така в по-екзистенциален план. С възможно най-подходящият гост и събеседник за такава тема, разбира се, прочутият професор Божидар Манов. Здравейте, здравейте, добре, професоре, здравейте. Господин Манов, някои от най-интересните разговори са с вас. Разбира се, вие сте и автор на книги, които аз вече направо не им забравих бройката, постоянно номинации, награди. Тук си говорихме и с вас, но човек вече не следи сигурно и вие не може да проследите колко точно номинации за вашата последна книга и награди има. Затова за нея също ще поговорим, но вие се връщате от Кан. Сега, знаем, че от години имате, разбира се, изключително прецизната способност и възможност да предсказвате не с кълбото на Касандра, а с вашия така поглед на филмов критик, кои филми и какви събития ще бъдат ключови относно това културно събитие. Обаче, преди да преминем много набързо, преди да преминем към разговор за кино, там като бяхте и за пореден път, разбира се, във Франция, Френската ривиера, Южна Франция в случая, освен филмовия дух, успяхте ли да предскажете това, което всъщност броени седмици по-късно се случи във Франция и то в навечерието на Олимпийските игри, тези сеизмични политически трусове или когато сте там, се потапяте във филмовата атмосфера и това изобщо дори не може да се регистрира? Точно така, защото Кан е такова огромно събитие и града се презаселва от пришълци, участници, гости, акредитирани журналисти, фенове, които идват от всякъде да гледат кино. Няколко десетки хиляди. Градът става троен. Така че другите събития остават на заден план. Кан е кино в продължение на две седмици. Тази година от 14 до 25 май. Това е Кан. Второ нещо. Винаги фестивалът е съпътстван от изключителни мерки за сигурност, тъй като е известно, че инциденти и то с терористичен характер във Франция се случвали неведнъж и два пъти, поради което тази година градът беше буквално блокиран от три категории органи на сигурността. Полиция, жандармерия и армия. Вървяха по двойки, буквално автомата е на ремък през врата и пръста е на спуск. И така върват и оглеждат. Полицайите, жандармерията, армията. Защо? Защото, както неофициално коментирахме, сигурността в Кан беше генерална репетиция за предстоящите Олимпийски игри в Париж, където същото ще бъде по 10. Там ще има не 1 милион, ще има 10 милиона души и ще стане цял блокиран мегаполис. Точно така. Да. И фактически Кан, който мина абсолютно безупречно, без никакви сътресения, без никакви тревоги, много лежерно, много приятно, но приятно за нас. За органите на сигурността напрегнато. Поизпотили са се. Но мина, да. Мина абсолютно коректно като ситуация и всички се надяват така да бъде и в Париж по време на Олимпиадата. Като споменавам тази натрапваща се фактология, защото буквално на всяка улица около фестивалния дворец на всеки ъгъл стоят тези двойки или патрулират, или се оглеждат внимателно, това прави впечатление, но свиква се и на втория, третия ден си мислиш само за филми. Защо то? Работният ден на акредитираните журналисти, критици, професионалисти, въобще не хора, които са отишли заради светския блясък, а са отишли за да работят. Работният ден започва сутринта в 8:30 с първата прожекция за журналисти. След това върват в няколко зали, минимум 4-5 зали, върват десетки филми и последната прожекция след полунощ, който издържи. Но маратон. Абсолютен маратон и то в продължение на 12 дни, да, ако се гледа максимума на работата. Но разбира се, се прави селекция с конкретен фокус. Естествено, най-голямият интерес е винаги към основния конкурс, 22 филма, където се очакват големите успехи. И втория конкурс, особен поглед, Un certain regard, на френски, където са 18-20 филма, също твърде интересни. Така, неофициално това са, да кажем, това са резервите на А отбора, както и става след 2-3 години от особен поглед минават в основния конкурс.
Така че там се съсредоточава основния интерес, което все пак е предостатъчно за поне 4 филма на ден. Но то не е само да гледаш 4 филма, а преди това да си направиш електронни билети през системата, която 4 дни предварително можеш да си чекираш електронен билет. Само баджана е достатъчен, трябва да имаш електронен билет. А когато сутрин в 7 часа електронната каса отваря виртуално, пред нея са вътре в системата са 4-5 хиляди мераклии за билети. Виртуалната опашка. Задръства. Да. Виртуалната опашка, но тя се задръства и блокира. И става страхотно дебнене, защото си в чекалнята. Системата те информира, очаквате всеки момент да се включите в... И когато се включиш, трябва мигновено бързо да чекираш желаните зали, желаните заглавия, в желаните часове. Значи, това са три фактора. Кой филм, в коя зала и в колко часа. И докато комбинираш тази програма, много пъти клик, компле, билетите свършени. Залата е пълна. И почват другите мъки по тая работа, но все едно. Това се споменавам, съпътстващите чисто, бих казал, работни трудности. Докато влезеш в залата с големите очаквания да видиш голямото кино на 24-та година. Голямо ли беше киното? За съжаление, не, винаги е така. На 11 април, т.е. повече от месец преди началото на фестивала, фестивалната дирекция с селекционерите обявиха на специална пресконференция. Получихме повече от 2000 заглавия, от които избрахме основния конкурс, особен поглед, съпътстващите паралелни програми, в това число класически филми, в това число нощни прожекции, специални прожекции. Общо взето около 80 филма. 70-80 филма от тези 2000. Което си мислиш, че това значи абсолютният каймак. Това е най-хубавият каймак на киното 24-та година. И разбира се, в този каймак веднага натрапчиво, благодарение и на нас, журналистите, впрочем, започват да се преекспонират няколко имена. Да, винаги започва така. Защото циркулация. Тези филми са ги гледали само селекционерите под много строга клетва. Там ембаргото е смъртоносно. Ако нарушиш ембаргото, изпадаш от играта. Въобще отнемат и акредитацията и нямаш право да влезеш в кинозала. Дискредитация. Да, дискредитация от акредитация става дискредитация. Защото има тайм ембарго, тайм, до което време няма право да публикуваш една дума, след което се отприщва системата. Та значи, когато селекцията е обявена, всички, никой не е гледал филмите, но всички знаят, че това ще бъде новия филм на Фрэнсис Форд Копола. Мегалополис. Да. Всички тръпнат да видят Копола. Там ще бъде Йоргос Лантимос с видове Доброта след клети създания, Фаворитката, Свещения Елен и така нататък. Там ще бъде неустаряващия Дейвид Кроненбърг с Покров. Там ще бъде и новия италиански гений Паоло Сорентино с Партенопа. Само тези 4 имена веднага ти фокусират погледа върху тях и като че ли всичко останало е на втори план. И уви, от първия, втория, третия ден започват едни колебливи неудовлетворености, които постепенно преминават в разочарования, защото тези споменатите, великите, големите, очакваните, разочароват. Да. И официалната преса, без излишни флиртове, пише едно към едно, че филмите са разочарование. В някаква степен, в някаква посока. Че на Лантимос филм е малко механичен сбор триптих от три етюда. Пак с Ема Стоун, пак с Уилъм Дефо, пак с майсторлъка да направиш картинката. Екстравагантна естетика. Вън от съмнение екстраваганца, хубав израз. Но остава едно усещане, както аз го наричам, захарен памук. Голямо, примамливо, лапаш и няма нищо. То се стопява в устата и ако искаш да се нахраниш, това е 100% глад. Така че тези големи филми, за съжаление, разочароваха. Това не е клеймо на талантливи хора. Случва се винаги. Мен лично Копола ме изненада с нещо друго. Неговата пресконференция, той един час... Той е на 85 години. Да. Преди месец и половина почина съпругата му, Елинор, която беше асистент, Елинор. Всички... Която всъщност се заснела един от най-великите точно документални така филми за създаването на Апокалипсис, сега това, Сърцето на мрак. Това, което наричаме мейкинг, за
тя ги е направила, Елинор. Те са живяли заедно 60 години. Да. Само една скоба, много добре спомням, когато той дойде да филмира Младост без младост по Мирче Еляде, май 2005 в Балшик. И тя беше отново с там, с камерата, и съпруга, и асистент, и режисьор, и документалист, и документираше всичко. Така че на него това се отразило вън от съмнение, но въпреки всичко, казвам, на пресконференция, той беше концентриран и което ме изненада. Един час той говори на много добър френски. Да, защото американците не обичат да учат чужди езици. Така, ние си имаме език, вие трябва да го научите и ние го учиме. Но той говори на добър френски. Много малко американци говорят чужди езици. Меко казано, така е. Интелектуалците, да, особено хората в науката, но не и тинеджерите. Той пък е итало-американец. Един от славните итало-американски режисьори. Така че за тези големи имена, с филмите, които се очакваха с огромен интерес, да. Паоло Сорентино прави един филм «Обяснение в любов към неговия роден град Неапол». Да. Умно, елегантно, вкусно като реплики, но някакво загатното есе, в което няма филмов разказ. Киното, колкото и да се модернизира в своята структурна система, зрителят очаква линеен наративен разказ. Или, хайде, да не е линеен. Може да са четири паралелни разказа, като Великия нетърпимост на Дейвид Уър Грифит, 15-та година, преди 110 години. Велик филм. Но има разказ. Или едно събитие от няколко гледни точки, като Шедьовър на Куросава, Рашомон. Рашомон. От няколко гледни точки разказано, което преплита индивидуален поглед, психологически рефлекс, очаквания, изненади, конфронтации и така нататък. Когато това го няма, се вижда една умозрителна конструкция, която е сънувана от режисьора, но на екрана я няма. Да. Кроненбърг, той гений на някои от неговите филми. Но и там много силен личен момент май е повлиял. Точно така. И Лантимус, като чили в клети създания, се е излял, изчерпил. И тук имаш чувството, че тези триптиха от трите епизода са като чили с някакви останали неизползвани идеи, хрумвания, които същите актьори, дай да ги направим и да станат и те на кино. Не. Станали са, но не на кино. Тоест, В това русло на очакванията, въпросът беше за хубавите филми, да. Изведнъж се оказа, че някои така наречените малки филми, които са във втория план, не събуждат треска между журналистите за интервюта, за персонални контакти и така нататък. Няма звезден прах. Те излязоха и изплуваха като хубави филми. И тук веднага искам да направя едно много важно уточнение, което надявам се да не изглежда като даскалска лекция, въпреки че го казвам винаги на студентите. Моля ви, правете разлика между хубав и голям филм. Хубавия филм е преди всичко художествено и професионално майстерски изработен. Има интересен сюжет. Добре разказан сюжет. Има интересни персонажи с конфликтни взаимоотношения. Диалог, хубава картинка. И до тук той се издига нагоре като един конус с високо художествено майсторство и го прави хубав филм. Но за да бъде голям, той трябва да стъпва на широка, мощна, силна социална опора. Да има здрав фундамент, стъпил в реалния социален живот на тези милиони, които ще гледат филма. Това не е опростяване, не е вулгаризиране на изкуството. Напротив, големия филм стъпва на широко и се извисява в художественото си майсторство. За съжаление, в Кан такъв голям филм нямаше. Имаше хубави филми. Веднага ще дам примери за едното и за другото. Едва предпоследния ден, американският филм «Анора», който по анотация е един съвсем скромен филм на Шон Бейкър, талантлив режисьор, но това е един филм, който рециклира приказката за Пепеляшка и принца. Само че Пепеляшка е стриптиз танцорка в един нью-йоркски бар, а принцът е глезеното дете на богат руски олигарх, който го е пратил там да учи, но момчето вместо в университета завива към другите университети на живота и се влюбва в тази стриптиз танцорка. И харчи парите на татко си. Той му праща двама бодигарда гавази да го контролират.
те пък колоритно смешни, защото арменци говорят един объркан език и на екрана се говори на руски момчето, арменските бодигардови, танцорката на американски American English, става такова удоволствие. И си казваш, ето на, майсторство, залата е въодушевена, аплодира. И след което захарния памук. Гледахме отново Пепеляшка и принца, но къде е големия филм на 24-та година? Още един пример, още по-убедителен. Да. Талантливия френски режисьор Жак Одиар. Той вече на 71 година. Пророкът беше изключителен филм преди години. Не само, и Дипън, да, който го направи преди 7-8 години, когато беше пикът на миграционната вълна. Да. Нелегалната миграция от Северна Африка и Близкия изток през Средиземно море, мигрантите, които идваха и населяваха от Африка Франция, бившите колонии. Той направи филма Дипън, една силна, реална, социална, психологическа, етническа драма в сърцето на Париж. Да. Цели квартали, които са окупирани от мигранти, да, и там полицията дори не смее да влезе. Така наречени no-go зони. Между другото, пророкът също имаше тази социална точно основа, така, за която говорите, защото там пък, on-profit, да, защото там пък се проследи начинът, по който дори престъпният свят се заменя демографски и мюсюлманските банди започват да завладяват затворите на Франция и да се организират оттам. И това не е случайно. И да изместват, тоест, нали, на подповърхността, под, в андерграунда на обществото, дори и там се случи тази мигрантска демографска замяна в Франция. Случва се, как, защото... Дори престъпниците вече не са това, което бяха. Не са, което бяха, и социалният климат не е това, който беше. Няма и добрата стара Франция на шансоните, които и ние участи помним покрай и Фонтан, живот, или така. Добрия живот. Шарлз Навур и така нататък. Това е друго време. Ето филм, който оцелва десетката на социалната, политическа, международна, оголен нерв. Да. Оголения нерв, и той става голям филм. И не случайно тогава палмата му прилягаше по категоричен начин. Почти по същото време, 2-3 години по-късно, Джанфранко Роси показа на Берлинале Огън в морето. Точно мигрантските вълни от Северна Африка към остров Лампедуза, където острова се презасели от мигранти, някои потъваха в морето, стотици жертви. Хуманитарна катастрофа. Да. Гигантска. Отново в, така да се каже, в нажежения връх на мигрантската вълна, която тръгна към Европа в тези години. Така. Този филм получи Златна мечка. И сега Дипън получи Златна палма. И сега новия филм на Жак Одиар, елегантен, фин, красив, изненадващ жанрово. Наркофилм. Разказ за един бос на един от най-големите мексикански наркокартели, който вече в напреднала възраст иска да напусне бизнеса и да осъществи детската си мечта, която е да бъде жена. И филма минава във втората актуална тема, трансджендеризъм, защото иска да бъде трансжена и да напусне наркокартела. И тъкмо тук, когато си казваш, абе и той се плъзна по модата на джендеризма, изведнъж тези актьори в наркодрамата почват да пеят. И филма става наркомюзикъл. Шок и удоволствие. Ние сме гледали наркокриминалета, наркоекшени, наркохорър. Но наркомюзикъл никой не беше се сетил да направи. Да. И черешката на тортата. Този бос на наркокартела с груб глас минава през трансджендър хирургия. Най-лесното е смяната на документите. Адвоката го прави за половин час. Минава през хирурзите и става една сочна латино жена с приятен глас. Защо казвам това? Защото, това е един същ изпълнител ли го играе? Защото Ариадна Пас, актрисата, която играе трансжената, тя е действително такава трансжена. На 46 годишна възраст тя е сменила пола си, поради което играе трансжената, но играе и мъжа наркобос. И тя е фактически живия пример от живота зад камерата, който е качен на екрана пред камерата. Аз не надценявам този сюжетен смисъл в никакъв случай. Има малко реверанс към модата, трансджендър и така нататък, но жанровата находка при 129 години кино, при стотици милиони филми направени,
ти за първи път да направиш наркомюзикъл, е, тук има нещо. Да. И тук. И затова всички казах, ето го филма, той заслужава втора палма. Той е хубав филм, заради тази художествена идея. Но не е голям филм. Защото темата на Дипан за мигрантите е много по-голяма от темата за трансджендера. Но и двете теми всъщност предопределиха и изключително интересното пренареждане, чисто политически, което видяхме на европейските избори. Но точно да, така. Интересно е как, по какъв начин киното се опитва да резонира по някакъв начин, да отрази това, което се случва. Но е факт, че и масовата миграция от трети свят към Европа, и навлизането на трансджендер идеологията, трансджендер естетиката, са две така гигантски издънки. Явления, събития, издънки. И те резонират, вие оставете, ето сред вас критиците на фестивал в Кан, те резонират извън киното, в големия екран на живота, голямата сцена точно на живота, така. Резонират и драстично променят начина, по който човек си е представил какво е Европа. Аз си спомням много добре, когато 15-16 година, 2015-16, тръгна голямата мигрантска вълна. От изтока, Близкия изток, Северна Африка, тръгна вълната, госпожа Меркел ги покани, елате, добре сте дошли, вълната тръгна да залива Европа. Тогава си спомням добре, че това като че ли в началната фаза беше проспано от европейските политици и тогава изключително популярно бяха въпросите като колко жилищна площа необходима на щастливите кокошки. Да, да. Какъв е допустимия радиус на кривите краставици? Да. Комисии в Европейския парламент решаваха тези въпроси. Безумни регулации. Колко е регулацията на кривите краставици и колко жизнена площ трябва да има щастливите кокошки? Да. Това беше едно разминаване с голямата тема на деня. Затова си позволих да кажа преди известно минути, че хубавите филми не винаги са големи. Да. Големите филми, аз си позволявам един такъв наивен пример, той като за студенти, но сега ще го кажа. Айфеловата кула, изящна метална дантела с изваяна конструкция, вече на 130-40 години, на Марсови полета, а Хеопсовата пирамида и египетските пирамиди са на хилядолетия и стъпват не върху Марсови полета на Айфеловата кула, а стъпват на огромна масивна опора, да, от каменни блокове по 1,50 кубове и са непокътнати. Едното е красиво, хубаво, изящно, символ на цивилизацията, на модерната цивилизация на инженер Айфел, а другото е голямо, мощно, могъщо, неразгадаемо и до днес респектира като прозрение на човешката цивилизация от преди хилядолетия. Ето разликата между хубаво и голямо. Да. Колкото и наивна да звучи тя. Но понякога двете неща се срещат. Аз се сещам, понеже започнахме и казахме за Франс Форд Копола, за няколко думи ще отделим, разбира се, за неговия проект на страст, както казаха някои, как той всъщност е извадил собствени 100 милиона долара от 120. Генерирани 120, генерирани най-вероятно неговата империя с вино. Само искам да кажа, за мен един от най-великите филми, правени някога, празнува половин век, именно през 2024-та, 74-та излиза, може би най-великото продължение създава някога, Кръстника 2. Кръстника 2 на Франс Форд Копола. Там има изящество, но и мащаб. Огромен мащаб, защото става дума в крайна сметка за невидимата Америка, която е в подземието, невидимата Америка, която дърпа конците и която е цяла една школа на погрома върху цивилизацията извън регулацията. Но да припомня, ако сега Копола с неговия мегалополис, където успоредява античния древния Рим с моралния разпад на Римската империя, с съвременния морален разпад на американското общество. Него, това му е филм. Това е ли паралела? Това ли е разказа? Това е. Както се е разпаднала Римската империя, да, сега персонажите на Адам Драйвер се казва Цезар, да, друг да, се казва Кателина. Те са еманацията на онзи римски разпад на прогнилата империя. То успоредява съвременната. Малко ученически е, не се хареса. Както и да е, големия майстор има право на празен ход. Но, да не забравяме, освен Кръстника, за който спомена, ами
Копол има две палми. Едната е за разговорът. Прекрасен филм. Чудесен филм. Именно за параноята, пък за преследването, дълбоката и държава. И за параноята, и за вътрешния разраз на човека, който усеща тази ситуация и трябва да реагира адекватно. Също много актуално, между другото. Супер това сървейланс общество, което живеем сега. С оглед сега. На новата технология става още по-модерно. Разговор на Копол още по-актуален. Защото ако сега все още послушването е детска работа, това го правят и децата, ами толкова почнат и да ни чипират, тогава вече... Нали... А пак другата му палма е най-актуалната, апокалипсис. Между другото. Апокалипсис сега. Апокалипсис сега. Еми, какво от... От романа на Конрад, Джозеф Конрад, Сърцето на мрака, той прави съвършено друг художествен шедьовър. Да. Абсолютно. Една от най-страхотните реплики, мисля, уловена и в този документален филм на неговата покойна съпруга, беше как Копола, всъщност ето пък той успоредява снимането на филма с воденето на война и той казва: първо, моят филм не беше за Виетнам, той беше Виетнам и ние като американската армия тогава разполагахме с преклено много пари, преклено много техника, бяхме в джунглата. Точно и постепенно като тях изгубихме разсъдъка си. Ами, един епизод си спомням сега, хеликоптерната атака с музиката на Вагнер. На палмовите струи, които попалват джунглата на палма на хеликоптерите и екти Вагнер. И великата реплика на Робърт Дювал в ролята на полковник Килгор: обожавам миризмата на напалм рано сутрин. Ето това е голямото кино, което остава от културен отпечатък, който се цитира до днес. Мисля, че ако не беше много дидактично и даскалски, разликата между хубаво кино и голямо кино, това е разликата между един изискан елегантен десерт и едно здраво, хубаво, хранително ястие. Абсолютно. Това е. Така че тези примери са толкова наивни, които казвам в момента, но вън от съмнение, че всеки ден не е велик, затова не всеки филм става голям. Да. Така че добрите филми, добросъвестните автори си изпълняват своята задача, отговорност и ние им благодарим, когато предложат хубав филм, което най-малкото поне за 2 часа те изважда от реалността, в която живееш и вдъхва някаква надежда за по-добро бъдеще. Но да ви попитам сега нещо, професоре, преди после да продължите мисълта си, ако съм прекъснал някаква мисъл. Понеже се забелязва, сега последен паралел правим политически, забелязва се тази апатия на избирателя към това, което се предлага като политически сюжет, филм, образ, характер. Обаче в комерциалното кино, не знам вие между Кан, Венеция и Берлин доколко следите, в момента има много сериозен отлив на публика от комерциалното кино и много от филмите, които бяха рекламирани като блокбастери, като зрелищни събития, всъщност се провалиха в кината. Очевидно има апатия или нежелание на масовата публика да приеме продукта. Усети ли се, разбира се, вие може да коментирате чисто комерциалното кино като отделен вектор на разговора, но може ли да се направи това сравнение? Усети ли се пък и в тези по-висши ешелони на оценяване на киното, усетихте ли сред вашите колеги критици от десетилетия ходите на най-престижния фестивал, усетихте ли апатия пък към арт-киното, някакъв вид отлив или дори умора, енуи към арт-киното или по-скоро, въпреки че, както казахте, големите майстори може би са направили празен ход този път, имаше все пак страст, виталност, еуфория, желание да се консумира, да се погълне? Ами да, защото арт-киното то не е безбрежна територия. Арта е до някъде. Оттам нататък става или подражание, или грешка, фал. Това е като най-великият атлет може при засилването да стъпи на фал лентата и да греши. Или най-великият тенисист да топката му да тупне на чертата и да се кара с съдията. Арт-киното много лесно може да бъде буклук, нека си много го кажем. Много често става това така. Сериозно. Така е. Аз една добавка бих направил. Комерциалното кино, да, уморява хората, изтощава ги, насища ги, пренасища ги. Това е като все едно вкусно ястие всеки ден да го даде, що накрая умръзва. Но все пак трябва да направим нюанса между добросъвестното комерциално кино, което все пак в комерциалната опаковка на лесно смилаем продукт поднася някакви прилични хуманитарни идеи. Докато има една друга категория, което вече не е просто комерциално, а меркантилно. Меркантилното, което е една злоупотреба с зрителя. То е комерциално, с желание да спечели пари, но безкруполно в меркантилните си лъжи. Тогава вече това меркантилно кино е наистина непоносимо. Арт-киното обратно.
много пъти е заредено с най-добри намерения, с желание да естетизира баналитето, да, с всекидневието да го естетизира, да го откопчи от това, което и без друго уморява. Житейската умора не случайно се натрупва с годините, но то пък е и пряка функция от таланта на автора и от неговата обратна връзка с аудиторията, с залата. Автори, които са вгледани в себе си, или както се казва в пъпа си, те нямат сетива за зрителския рефлекс. И тогава тяхното арт-кино става толкова себично, толкова самоцелно, толкова нечетливо, толкова неразбираемо, написано на все едно на език с един познавач на езика. Само той може да го чете, никой друг. То става безсмислено. Да правиш им за себе си, за най-близкия си кръг. Ами да, автопортрета е форма в изкуството, особено в любителните изкуства, но автопортрет, който в някакъв смисъл експонира твоята вътрешна същност, без да злоупотребява с нейната продажба. В този смисъл и арт-киното трудно се поема в една обща табела. Има добро арт-кино. Разбира се. Което бих казал, това е на ОДР за нарко-мюзикъла. То е арт, защото няма такова, то не е реалистично. Никой наркокартел не се занимава с тия въпроси, нито пък си пеят песнички, докато делят милионите. Законите и на обществото, и на природата са нарушени буквално. Точно така. Суспендирани са. Но нарушаването на законите не е лошо. То е лошо да се нарушават законите на обществото. Юридическите закони не бива да се нарушават. Не, в художествен план, разбира се. Художествените закони, колкото по-нарушени са, могат да бъдат толкова по-талантливи и откривателски. Да. До преди време, всъщност, най-екстравагантният, той малко и тежък на сетивата пада да ви кажа, но най-така нетрадиционния мюзикъл беше на нарушителя, този хроничен нарушител на закони Ларс фон Триер, танцьор в мрака с Бьорк. И работнически мюзикъл. Той дори всякакъв, той направи великолепни филми, но разбира се, той има и правото, има и таланта да не се самоконтролира до край. Така че има филми или епизоди във филми, които си личи, че аби изтървал се. Меко казано. Меко казано, изтървал се и той не знае защо, но станалото станало на гения е простено, най-общо казано. Обаче, за да се върнем към Кан все пак, има един малък сегмент, който не искам да пропускам, или даже два малки сегмента, които имаме време, набързо ще ги отбележим. Разбира се, набързо. Едното е българското присъствие. Кажете за българското. Така. Ами в три филма има радващо българско присъствие. В основния конкурс е филмът «Стажантът» на Али Абаси, иранско-датски режисьор. Или както всъщност вие по-правилно бяхте казали, че «Чиракът май» или не. Така. Да. Оригиналното заглавие The Apprentice е Чиракът, буквално Чиракът. Да. Но, тъй като това е биографичен филм за младия Тръмп. Тръмп през 70-те, началото на 80-те години, когато влиза в бизнес с недвижими имоти, с законни, полузаконни или даже незаконни средства, успява да отвоюва терени в центъра на Нью-Йорк, строи лъскави сгради, Тръмп Тауър и други луксозни сгради, от които печели, става милиардер. Това е началото на кариерата на Тръмп като строителен предприемач. До него е адвоката му Ройкон, който е един перфектен и безкрупулен адвокат, който знае как и къде да заплете интригата и да заобиколи закона и да гарантира печалбите на своя клиент. Разбира се, той взима и своя хонорар. Те двамата са неразделна двойка до известно време. Този филм за младия Тръмп, разбира се, че 6 месеца преди президентските избори в Съединените щати не се явява случайно. Той е мислен. Да. Както преди 4 години предишната кандидатска президентска битка се появи филма Борат 2 на Саша Баран Коен. Да. Там Тръмп го нямаше, там беше неговият адвокат Рудолф Джулиани, който падна в капана. И го хванаха в компрометираща... Скрита камера, буквално. Точно, скрита камера и го хванаха Руди Джулиани, но това беше удар по републиканската партия. Разбира се. Сега, в този филм, в това отношение е много по-коректен, много по-сдържан. В него няма такива хамалски шамари, грубо казано. Той разказва привидно обективно биографията на младия Тръмп, предприемчив, енергичен, всеотдаен и разбира се, доста користолюбив, доста безкомпромисен. Не си спестява никакви грубости, когато е в негов интерес, но така или иначе успява да се наложи в този социален статус. Междувременно обаче се появява една
красива млада жена от Словакия, Яна Зелничкова, така, Яна Зелничкова, която скоро става Ивана Тръмп, мис Ивана Тръмп, която е нашата актриса Мария Бакалова. Да. Затова казвам това, защото Мария тук играе не просто поддържаща роля. Тя е второстепенна роля. Сюжетно и като персонаж тя не е в интереса на режисьора. Режисьорът не се интересува от нея, освен като рефлекторен образ на младия Тръмп. Да. Който, впрочем, е румънски актьор. Себастиан Стан. Стан, да. А то много отдавна е в Америка, с майка си като емигрант. О, разбира се, той си е американец. Той е американски актьор с 50 филма. Мария е добра актриса. Тя се справя с малкото минути екранно време, което режисьорът е отредил. Тя няма възможност да се експонира убедително. В Борът, въпреки чисто естетическото неприемане, тя беше на екрана постоянно и номинация Оскар поддържаща роля. Тук няма кой да я забележи, защото е в малко присъствие. И в сянката на Тръмп, който дори се държи брутално с нея, накрая каза, повече не ме привличаш, не искам да се занимавам с тебе. Той е брутален. Така че тук, за съжаление, тя не може да бъде в водеща позиция, но аз това го написах, ще дойде този ден. Тя за сега не може да избира роли, режисьори, филми, не може да избира каквото и предложат. Но ще дойде деня, според мен, когато ще може. Защото е добра актриса. Когато вътре в един кадър може да промениш психологическо състояние, то това е знак за актьорска душа. Един голям руски актьор от 19 век казва, че същината на актьора е да гримираш душата си. Не лице. Много качествено изречение. Изключително. Това е 19 век. Да гримираш душата, защото си, да. В гримьорната пред трите огледала, ако не сам гримьорите, ще направят който искаш. Да. Грим, перука, брада, мустаци, друга козметика, сега и силиконови маски. Ставаш перфектен. Но той казва, от гримьорната, докато отидеш на сцената, в тази отсечка от 2-3-5 минути, трябва да гримираш душата си и да излезеш друг човек. Това е много важно за актьорите. Не казвам, че Мария сега е доказала тези качества, но тя има качествена актриса. И въпрос е на късмет, и на конюнктура, и на житейски обстоятелства и тъй нататък, да дойде времето, когато ще може да избира, а не просто да и предлага. Споменахте и за други български следи. Точно така. Това беше в конкурса, като да се върнем, защо стажанта, защото Тръмп точно тогава в разцвета на своя бизнес води едно реалити шоу, телевизионно реалити, 286 епизода, в който реалити, действително той избира стажанти за неговия бизнес, да работят в неговия офис. Точно така. Идват кандидати и той ги препитва, играе, прави шоуто, разбира се. Беше давно и в България. Така, и понеже това предаване, реалити, се казва Стажантът, и филмът е Стажантът, той е малко по-възпитан. От Чираката някакси много пренебрежително. Но пък интересно някакси, по-вкусно звучи. Ами да, филма не получи кой знае какви оценки. Не, той даже в момента се води съдебни дела срещу него заради някакви спекулации. Да. Дори не може да си намери към момента дистрибутор в Америка. Трудно е, защото дистрибуторите си правят сметка. Ами ако утре Тръмп стане президент, аз ще имам данъчни проблеми. Ако и в крайна сметка наистина се докаже, че има клевети вътре и пък бъдат съдени. Това също. Това са вече юридическите, дълбините на юридическите надхитрения. Има кой да ги свърши, не сме ние. Второ участие в другата програма «Особен поглед», филмът «Безсрамните», «Shameless», в женски род, защото това е филмът. Това е копродукция Швейцария, Франция като мажоритарни продуцент, те дават парите, и България като миноритарен продуцент, т.е. ние с малко пари участваме, но сценарист и режисьор е Константин Божанов, български режисьор, който преди повече от 10 години с дебютния си филм «Аве» беше в Кан, но в паралелната програма «Седмица на критиката». «Алесамен доле критик». Там беше. Сега е вече във втората конкурсна програма «Особен поглед». «Безсрамните» е един филм, който намира прицел в съвременна актуална тема. «Безсрамните» са две индийски проститутки, но работата е по-сложна. Той е проучвал, разказа ми Божанов, документални текстове от минали времена,
където в някои индийски региони, от огромната държава, в някои индийски региони е имало обичайна практика момичетата в едно семейство да се възпитават като бъдещи секс-работнички. Това е термина. Да. Там в семейството бабата, майката, лелята са такива и момичето се възпитава за същата бъдеща професия. Предава се от поколение на поколение. От поколение на поколение, да. Занаят, така занаят, да се каже. Да. А това е главно със социална мотивация, да, за да има какво да живеят. Да. Иначе тая милионна държава, мизерия. Важна детайл. Това не са изисканите японски гейши. Да. Не. Гейшата е за едно заобщуване. Да, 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 да. Тези са секс-работнички. Да. Но има една такава секс-работничка, Анасуя, така се казва актрисата, в скандал с един от своите клиенти, който е един дебел, отвратителен полицейски офицер, тя го убива. И е принудена от Южните щати, където става това, да бяга в Северните щати, където в тази многомилиардна Индия няма кой да я намери. Там да се скрие, там пък се среща с едно младо момиче, което започва да го подготвя, да го обучава, да го въвежда в тази професия на секс-работнички, докато между тях се появява една особена близост. Бързам да подчертая, филмът е естетически чист. Тоест тази близост е емоционална близост. Да. Не е сексуална. Няма сензационализъм така шок ефект. Не, няма шоков ефект, защото е направено доста по-обрано. И този филм, освен че сценарист и режисьор е нашия сънародник Константин Божанов, който отдавна живее в Америка, той е художник по образование, занимава се с арт, визия и така нататък, но ето и филм направи. Като той сам откровенно споделя, че този филм е сниман предимно в Непал, защото в Индия цензурните органи не разрешават подобен филм да се снима. И там наскоро имаше избори, Нарендра Моди препотвърди властта си. И той иска друг имидж, най-малкото да се проектира на Индия. Затова, впрочем, Индия не е официално копродуцент, няма как. Да, да, да. Проектът не е минал през цензурните комисии и стои несигурната перспектива за разпространение в Индия. Да, да. Защото там това формално и официално не е разрешено. Да. Там доминира Боливуд, жизнерадостната, бравурна Боливуд естетика. Е, точно така. Тя не е винаги жизнерадостна, някакъв път е мелодраматична. Дори в най-трагичния мелодраматизъм има една такава чисто цветна жизнерадост. Има надежда. Да. Има надежда. Но е факт, че е много мелодраматична. Така че ето този филм, по същество, макар че България е миноритарен продуцент, но сценарист, режисьор и композитора Петър Дундаков е композитор на музиката. Много известен. Много известен, добър филмов композитор. Тази актриса, която играе главната роля, опитната проститутка, а не младото момиче, тя е за първи път пред камера. И тя по професия е художник в киното. Божанов е установил връзка с нея като художник. И докато прави кастинг за намери актриса, не успява да намери това, което иска и предлага на нея. Тя застава пред камерата. В резултат, в програмата Особен поглед, награда за най-добра актриса, индийката Анасуя, която играе главната роля във филма Безсрамните. И по някакъв начин и за българското представяне, което ето... Косвено, вие... защото във всички списъци с наградите пише The Shameless, Безсрамните, и вътре Швейцария, Франция, България, режисьор Божанов. Професор Манов, само вие можете наистина да опишете по този начин това българско участие. Разбира се, вие с красиви думи опаковахте и разкрихте и сърцевината, и темите. Сега аз лично за себе си, ето за мен изплуваха темите за проститутки, секс, работнички, стриптизьорки, травестити. Това е интересно, но вие, разбира се, открехнахте вратата към много по-дълбоките измерения на съвременното кино. Това, което казахте за разликата между голямото и хубавото кино. Хубавото кино сте го видяли, чакаме голямото кино. Професор Манов, изключително много ви благодаря. Отново, разбира се, разговор с продължение. Надявам се. А вие, скъпи зрители, останете с нашата програма.